Наистина много интересно видео, направо се пъснах по шевовете, буквално. Така, за новите от света днес. Испания навърши 142 години от създаването на магистралата, която беше в Китай и дойде като подарък от Фанети Мазакура, който е японец по произход кореец. Така, също така Веселин Маринов спечели 2 награди Грами. Едната е за най-мразен певец на десетилетието и за най-потен участник на века. Заповядай, Козеле. Повядай ти, Ани. Днес стана много тежка авария в ТЕЦ ВК Аудио Грабърс. Беше избухнал един от говорителите на високата и голяма станция Киркел, която е много мощна и призорчива. От ударната вълна десетки птици бяха пропити, десетки кучета бяха умрели и десетки котки лаяха. За съжаление, само такива експлозии сега има в Чернобил, но виждате, че и света е засегнат. В Бразилия се честват 35 милиарда години от създаването на кафето. Кафето е създал един много призорлив по времето си каналджия, който се наричал Йовко. Цялото му име е Йовко Джимбан Базек. Той е участник в световното първенство от 1865 година по правене на невероятни напитки. Той там е измислил рецептата за своето кафе, с което е също така искам да и кажа... то до днес е най-желаната напитка от всички. Искам да кажа, че днес ексклюзивно Барак Обама подаваше мекици на площада в град Трявна. Посрещаха го добре с българска ракия, която нямаше алкохол, безалкохолна ракия. Също така малко футболни новини. Левски спечели титлата на България след ожесточена игра с противника. Матчът завърши 10 на 0 в полза на сините, но червените играха много по-добре, владееха топката през 99% от времето на матча. Но за жалост първият удар към вратата на Левски беше чак в 94-та минута на 3-минутното продължение, което даде съдията Станислав Дончев от Сивлево. Така, искам също така, продължавай. И аз искам също така да продължа. Продължавай. В Китай беше отбелязано едно от най-голямото земетресение, което застигна целият китайски народ. Представете ли си? Това нещо се случи от днес, по време на карнавалът на Мичо Пищова, който е бил в село Трявна, област Байкошева, Тамура. Той там, този президентът на Япония, представите, е бил в Китай по време на случката, но Корея ще се възстанови, казват прогнози на учени от БАН. Учените от ЕБАН, съкратено от Еволюция, банирай, евакуирай нощно, съобщават, че всичките резултати от външното оценяване, което се е провело вчера, са били фалшиви. Абсолютно всички ученици са написали вместо череша вишна, което е докарало до много грешки. Също така вместо петли те са написали кокошка. Също така Петела, мога да ви кажа, аз дописвах разказа, Петела получава инфаркт, а жената на човекът, който никога не лъже, Мехмеджи си купува микровълнова печка. Прощавайте. Също така водещи новини от външното оценяване вчера. Всички квестове бяха специално инжектирани с упойни средства от учениците, с които те са преписали целият текст. Затова всички квестори, моля ви, ако сега ни гледате, да ви е гадно. Ани. Благодаря ти.
В Аржентина днес се честват 35 години от напушването на Марадона. Автокюто се повреди, съобщана ще ти дошъл бой. Благодаря ви. Така, Си бой. в Слънчевата система са открили нова планета. Тя се казва Мичо и е на 10 000 светлинни години от Земята. С нея може да се стигне рейс Чавдар. Благодаря ти, Ани. Това днес бяха водещите новини в емисията Будилник. Надяваме да се видим и утре, където ще видите новините от вчера и от изминалите години. Довиждане, това за мен беше чест. Благодаря ви. Да се видим сега. Мама ти да ми ба. Ти стана яка,